Софийската градска прокуратура разследва извършено преди месец убийство по непредпазливост на булевард Черни връх в столицата след спор за пътно нарушение. За него стана ясно в петък. Тогава от МВР разпространиха запис от охранителна камера и започнаха да издирват свидетели. Според прокуратурата, починалият Ивайло Чубанов е бил повален на асфалта от мъжа, с когото се скарал. След удар изпаднал в кома и след месец издъхнал в Пирогов. Починалият е бил пиян и другиран по време на конфликта. Чубанов е криминално проявен. На 26 януаря Ивайло Чубанов се возил като пътник в колата на приятел. На булевард Черни връх и улица Златен рог видял пикап в нарушение. На кадри от охранителна камера се вижда как колата на обвиняемия е била в насрещното и върху пешеходна пътека. Чубанов решил да се намеси. На записа се вижда как той стои до шофьорската врата около минута. Вратата се отваря рязко и мъжът полита назад и удря главата си в асфалта. След удара изпаднал в кома, а на 18 февруари умира в Пирогов. Адвокатът на близките на починалия вижда съмнителни обстоятелства в случая. Полицията обявява, че няма свидетели месец по-късно и почва да търси чрез прессъобщения свидетели за нещо, което се е случило преди един месец. Каква е друга логика, освен чадър, може да си представим в тази ситуация. Аз смятам, че се касае за човек с възможности, тъй като виждаме автомобила, който шофира, той не е никак ефтин. Според Ивайло Юруков става въпрос за тежко престъпление. Това е показно убийство. Първия удар може да не е бил прецедент, но след това има втори удар, когато човек е без съзнание на земята, с ритник и доколкото виждам, това е в областта на главата. Тези данни трябваше да фигурират в системата на прокуратурата, а всъщност не фигурираха, което е озадачаващото. Защо там няма вписано такова досъдебно производство, така прокурорска преписка? От Софийската градска прокуратура заявиха за Посвета и у нас, че на нападателя е повдигнато обвинение за причиняване на смърт по непредпазливост и той е бил задържан за 72 часа. В края на миналата седмица градския съд го е освободил без мярка за неотклонение. В мотивите се посочва, че от свидетелските показания и направените експертизи не може да се направи извод за умишлено нанасяне на телесна повреда. При оглед на ръцете на обвиняемия не са установени травматични увреждания, каквито биха били налични при нанасяне на удар с юмрук. Никъде не се съдържат категорични данни и доказателства, че е нанесен такъв удар. Обвинението е изградено на предположения. В показанията си шофьорът, който е возил Чубанов, е разказал, че мъжът е изпил около литър вино час преди инцидента, докато обядвали заедно. След като забелязал спрели автомобил в насрещното, заявил: как така някой в моя квартал ще влиза в насрещното? Мятам ези тура и ако се падне ези, ще се разправим с него. След това мъжът хвърлил монетата. Падна се ези, ще се разправим с него. Според свидетели, мъжът се е държал агресивно, предизвикал е конфликта и е бил пиян. В мотивите на съда се посочва още, че няма очевидци, които да заявяват, че е имало удар с юмрук. Обвиняемият е затворил стъклото на вратата и се опитал да спре Чубанов да влезе в автомобила му. Все още не е ясно каква е причината Чубанов да падне назад. Съдът изтъква, че е безспорно установено, че пострадалият е бил много пиян и другиран. При аутопсията са установени няколко вида наркотици в кръвта и близо 2 промила и половина алкохол. От прокуратурата заявиха, че ще протестират освобождаването на шофьора, участвал в инцидента пред по-горна инстанция.